всичко, говорейки за откриване, реших чисто теологическо любопитство да проверя какви са хората, имали честта да бъдат на моето място. Прави ми впечатление, че подобни форуми са организирани най-вече от доказани авторитети, от хора, които са 5, 6, 7, 10 години по-възрастни от нашия организационен комитет. С това искам да ви обърна вниманието на нещо изключително положително. Че ние, студенти от катедра икономическа социология, отново сме напред в нещата, защото организираме конференция от студенти за студенти. Много рядко се случват такива неща, повярвайте. Ще пропусна, бях се подготвил някои думи за положителните неща във всяка една конференция, но професор Мичев добре спомена за тях. И ще мина направо на темата. Защо избрахме точно тази тема? Защо точно глобализацията? Тук и там. Когато споделих темата с един мой приятел, той каза: глобализацията. Това е нещо достатъчно общо, за да няма никакъв смисъл. Но това, тук и там, то ще ги накара да мислят. В този ред на мисли, ние като организатори съсредоточихме цялата си енергия, цялата си очаквания върху тези кратки мисли тук и там. Въпреки опасенията ни, смея да твърдя, че наистина бяхме разбрани. Някои от вас разбраха тук и там, като физически места в пространството, тук в България и там някъде по света. Други намериха смисъл във времето, тук в настоящето и там в миналото. Трети пък се съсредоточиха върху стратификационната пирамида на обществото. Тук в нищата класа, там в нищата и така нататък, и така нататък. Сега се обръщам към всички панелисти. Древногръцкият философ Сократ е казал: говори, за да опознай. В този ред на мисли искам да допълня и да ви посъветвам. Говорете силно, за да ви чуят. Говорете точно и ясно, за да ви разберат. Говорете самоуверено, за да ви се възмутят. И най-важното, говорете така, сякаш с всичко, което казвате, задавате въпроси на всички нас, за да ви отговорят. В заключение искам да отправя няколко благодарствени думи. Първо към ръководството на катедра икономическа социология и УНСС за предоставената възможност и комфортно поле за изява и най-вече на професор Михаил Мирчев и на доцент Андрей Бончев. Искам да благодаря на всички, които ни помагаха и напъстваха в организацията и най-вече на доктор Катя Михайлова и на доктор Тодорка Кинева. Искам да благодаря и на своя екип, Ивана Танушина, до мен, и Елина Битова за тяхната всеотдайност и сериозно отношение. И накрая искам да благодаря на всички вас, модератори, панелисти и гости, които успяхте да откриете смисъл в глобализацията тук и там. И съвсем накрая, така с какво може би сме уникални. Първо, смятам, че сме изключително интерактивни, за разлика от другите конференции, но това ще го видите. Второ, че имаме международно участие, което също ще видите. Аз не виждам обаче представителите срещу нас, ще себе си. И трето, че ще бъде направен видеодневник на самата конференция и всеки ще може да се види и да види останалите си колеги в интернет. Благодаря ви. Имаме младежки панел, един или два, т.е. час и половина до 3, но бе проявено от ваша страна голям интерес от няколко специалности, плюс проекти. Така че програмата набъбна и стана всъщност 4 сесии с по 6-7 доклада. Това са много напрегнати сесии, защото видяхте, които са били вчера, че по час и половина много трудно се вместват толкова много доклади, плюс въпроси, плюс все пак някакво минимално изследване. Така че поздравявам всички вас за активността, защото моето дълбоко убеждение е, че
когато човек е студент, разчита на програмата, разчита на своите преподаватели, но преди всичко трябва да разчита на себе си. Има една илюзия, че висшето образование е образование. Висшето образование е наполовина образование, другата половина е самообразование. При това не е просто да седиш вкъщи на тъмно, на приятно, с слушалки и хубава музика и да четеш самостоятелно. Самообразованието става, когато си в колегиална среда, когато се обменят идеи, когато има стимул. Аз чета едно нещо, разказвам ви го, вие проявявате интерес, вие четете друго нещо, разказвате ми го, аз проявявам интерес и така нататък. Така че студентите още от първи курс би трябвало да се включват в активни извън учебни форми, за да могат да си сведат критериите, да разберат какво значи университет, какво значи бъдеш специалист, какво значи творец, да учиш си специално и в частност да разбере какво значи наука. От тази гледна точка съм изключително щастлив, че ние вече успяхме 2 години се бориме с вас, една доста инертна и плашлива общност от млади хора, много интелигентни, но не свикнали на тези колективни организирани форми. И мисля, че вече достигнахме до такава фаза, в която още от първи курс виждаме колко сте активизирани. Почва да се получава една много добра приемственост между първи, втори, трети и четвърти курс. Достатъчно много магистри и вече в тази конференция имаме и достатъчно много докторанти. Това са всъщност трите степени, трите образователни степени: бакалаври, магистри и докторанти. Това е първото, което исках да кажа. Второто, което искам да кажа, вчера моите възрастни колеги, 2-3 от тях, проявиха неразбиране във формата. И затова искам да ви дам едно пояснение. Тук формата не е за дълги доклади, пространни обсъждания и безконечно говорене. Тази форма е много дисциплинираща. Тя е неудобна за хората, които много са работили, много са свършили, имате ни много дълги презентации, 15-20 слайда, пък и повече. Имате ни много хубави кристално изградени текстове, 5, 10, 15, 20 страници. Тук нямаме време. Конферентната форма е да обявиш. Ти си даваш визитката всъщност в рамките на 7 минути. Казваш с каква математика се занимаваш, казваш за що се занимаваш, казваш от каква гледна точка, казваш какъв ресурс си ползвал, казваш докъде си стигнал и даваш няколко съдържателни неща, за да демонстрираш това, с което се занимаваш и докъде си стигнал. Това е само анонс към твоите колеги. След което получаваш официалното публично пространство, 2-3 въпроса, бързо отговаряш по едно изречение. Никакво многословие, никаква дори аргументация на декларативно-констативно равнище. След това имаме кулоари, където започва истинската дискусия и където започва истинския пространен диалог. Не вече сред всички, а 2-3-5 човека, които проявяват интерес към теб като личност, проявяват интерес към твоята тематика и разработка и оттам нататък започва всъщност да тече истинското, колегиално, професионално общуване. Така че много ви моля, разберете формата. Има едно второ неразбиране. Създава се едно такова обвинение, което също е много елементарно. Събрали сме след като сега, например, гледам първата тематика, има 7 докладчета в първата сесия, в втората също има. Може да няма съвсем пряка връзка между тях тематично. Затова имаме шапка отгоре, тематична рамка, в която се включват много конкретни разработки, избор на конкретна проблематика и така нататък. Това не е беда, че 5 човека или 7 човека не говорят по една и съща конкретна проблематика. Напротив, не е беда, когато седящите около една такава конферентна маса са заредени с любопитство. Аз, например, вчера цял следобед бях тук, не съм мръднал никъде и много от докладите бяха по тематики, в които аз никога не съм работил и общо взето не се интересувам от тях и няма никога да ми стигне житейското време да работя по тях. Но ми е безкрайно интересно един колега, който се е задълбал в тази проблематика, съвсем синтетично да разбера от него
Той ме образова в този момент, разбирате ли, за своите 7, 8, 10 минутки. Да кажем, имаш един много интересен доклад за здравеопазната реформа. НРД Ямбол, НРД Стамбул. Спрямо всичките други тематики от вчера. Какво ми пречи да седна един човек, който е супер специалист в тази проблематика, да ми каже всъщност структурните, функционалните, хуманните проблеми на здравеопазването и на здравната реформа, да ми даде съвсем синтетично световните примери. Примера на Германия, примера на Холандия, примера на САЩ, да ми каже микса на нашата здравна реформа, откъде идва и какъв му е проблема, че не сме взели нито чистия модел, проигран вече на Германия, нито чистия модел, страхотен, вчера го разбрах, на Холандия, нито скапания модел на САЩ, който обаче така или иначе се налага по целия свят. Всъщност, седа тук и слушам тези 7, 8, 10 минути, за да ме ограмоти моята колежка, която е тесен специалист. И така 7 колега, и след това още 7, и след това още 7. И ще отивам вкъщи и знам много. Прогледнал съм в много проблемни сфери, в други области, в които не съм се докосвал и не съм работил професионално. Това е смисъла на една конференция. И затова бъркат тези, които се интересуват само от своята проблематика, влизат в залата, казват си своето, слушат още един доклад и много интелигентно се оттеглят. Те бъркат. Печелят тези, които седат от началото до край и си пълнат главата с мисли, с факти, с гледни точки, с проблематизации, за които до сега не са се сещали и не са имали възможност да се сетят, защото не са боравили с такъв ресурс, информационен и аналитичен. Това е второто нещо. Тази на пръв поглед хаотичност, проблем на хаотичност в такъв тип конференции, ако имаме адекватен подход, адекватно очакване, няма да се дразним от това. Напротив, първо ще го възприемем като нещо съвсем нормално и второ, ще се опитаме всеки за себе си да извлечем максималната полза за себе си. Така си разширяваме кръгозора, гражданския кръгозор и професионалния кръгозор. Така ни идват и стимулите за моята конкретна проблематика, тъй като всяка проблематика, колкото и да е частна и парцелирана, тя може да се разгръща по линия на различни връзки, по линия на различни зависимости, по линия на различни включеност в различни порядъци на структури и системи, подсистеми и системи. Завършвам, искам и се да осъзнаете какво значи конференция и тази конферентна форма. И да ви призова, дадени са ви по 7-8 минутки. Организирайте се, концентрирайте се, служете си един приятел, който да ви пощипва отстрани, да ви предупреждава, че изтичат минутите. Това е умение професионално. За късата форма. Древните гърци са един древен грък пише на друг древен грък и казва: много се извинявам, но нямах време да ти напиша кратко писмо. Дългите хаотични текстове се пишат лесно, защото те се изливат. Много по-трудно е, когато трябва да го синтезираш, да го структурираш, дългата мисъл да я концентрираш в две прости изречения, разлятите разсъждения да ги концентрираш и структурираш в една проста нагледна, не проста, а нагледна схема и така нататък. Но когато отидох при професор Мирчев и му споделих кой е научният ми консултант, а именно главен асистент Станков, той ми каза нещо от сорта: защо не напишете доклад, в който да ни обясните как ще ни изкарат хората, вашите хора, които ни вкараха в кризата от нея. И така че спокойно, професоре, имаме план да излизаме от тази криза и от всяка следваща. Все пак това ни е работа на икономистите, да изкараме икономиката от криза, иначе няма с какво да си оправдаем съществуването. В тази връзка, да се премина към въпроси, аз не съм нито за, нито против. Аз съм за една конвергентна позиция, в която да извлечем най-положителното от двете крайни. Тоест, аз съм за елементи от пазарната икономика и от плановата икономика, които да се съчетаят и да постигнем едно оптимално решение. Но всъщност, за да разберем какво е най-доброто от двете, трябва да ги разгледаме първо по-отделно,
като разглеждайки ги по-отделно няма как във връзка с пазарната икономика да не споменем фигури като Адам Смит, като монетаризма на Фридман също. И съответно с плановата икономика няма как да пропуснем да отбележим Кейнс и Маркс. Но за тях може да прочетете по-подробно в доклада ми. Сега бих искала да премина към емпириката и ще обясня накратко как два примера от историята. България и когато всъщност съветския блок рухна към края на 80-те години, ние получихме едно тотално опровержение на това как марксическата структура на държавата и точно плановата икономика може да доведе страните, които са прилагали тази политика, до ужасни последствия и последствие много дълго и тежко съживяване на тези страни. Едно малко въведение, може би не виждате на картата, това е зададени годините, в които се обособяват отделните балкански държави през 19 век като национални, като единици. В същото време аз съм наблегнал до Първата световна война като национални държави се обособяват България, Сърбия, Румъния, Гърция първата всъщност и Черна гора, като аз съм наблегнал върху България, Румъния и Сърбия, тъй като Гърция поради характера на морска държава и принадлежаща към средиземноморския свят се развива по доста различен начин, а Черна гора